вечер на разходка. Аз съм малкият спортист, най-добрият футболист. Здравей, Шаро. Накъде така си тръгнал с тази хубава жълта топчица? Ало, отивам на улицата да играя с топката. Мяу, Шаро. На улицата ще играеш с топка? Деца? А може ли, Шаро, позволяваш на децата да играят на уличното платно с топка? Как мислите? Деца, ще ми отговорите ли? Не. А защо не, деца? Хайде да обясним на Шаро, защо не е позволено да си играе на улицата? Има ли там опаски с коня? Да, не. На уличното платно кой се движи? Пешеходците или автомобилите? Автомобилите. Точно така, браво! Чули, Шаро, момичето какво каза? Само автомобили да се движат на уличното платно. И какво, деца, ще стане, ако Шаро играе с топката там? Може да го блъснат. Точно така. Благодаря ви, деца. А къде се движат пешеходците тогава? По пешеходната пътека. По пешеходната пътека, по улицата или по тротуара? Не разбрах. Тротуара. По тротуара, но от външната страна или от вътрешната? От вътрешната. Благодаря ви, деца. Аз сега отивам да пресикам и си отивам вкъщи. Шаро, къде ще пресечеш? Там, където е светофара или преди това, преди светофара? Точно преди това ще пресека, защото бързам. Деца, позволено ли на деца, пък и на възрастни пешеходци, преди светофара да пресичат? Не. А откъде трябва да минат пешеходците? Правилно, на пешеходната пътека на светофара. Мога ли да пресека на червено, защото бързам? Деца, мога ли да пресека? А на каква светлина трябва да пресека? На зелено? Добре, защото аз искам бързам и да пресека на червено. Какво ще стане, ако мина на червено? Какво ще стане, деца? Деца, на червено не трябва да пресичаме, защото Може да го блъснат. Добре, благодаря ви, деца. А сега отивам да пресичам на светофара по пешеходната пътека. и ще се видим на цирката ми. Аз ще дойда с мама, само че нашата кола е разгорена. И ние си ще дойдем с автобуса. С автобус ли ще пътувате? А знаеш ли, Коти, дали трябва да говориш с водача в автобуса? И защо? Не. Може така да ми разкаже нещо, да науча нещо от него. Деца, как мислите, мога ли да говоря с шофьора по време на пътуването с автобус? Как мислите? Може да се разговаря по време на движение с водача на автобус? Не. Защо не? Не трябва да говориш и да стоиш близо до него, защото можеш да го разсееш. Трябва ли да стоиш близо до вратата и да се облягаш на нея? Защо пък не? Това става много интересно.